Казвам се Илиян Петров Недев и искам да изпълня песента "Славата на черния орегонски трюфел". Това е един от най-вкусните трюфели на света, да не казвам най-вкусният, с вкус на ананас и шоколад, невероятен аромат. Това е най-хубавият трюфел в света, макар че не е точно от семейство на трюфелите, но превъзхожда всички европейски трюфели. Така че това е най-добрият, това е номер едно, the number one. Най-добрият трюфел в света. Number one trufles in world. Искам да изпълня песента "Славата на черния орегонски трюфел". Glory of black Oregon truffles, glory of Oregon black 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 truffles, Oregon black truffles, Oregon black truffles, Oregon black truffles, glory of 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 Oregon black truffles, Oregon black truffles, Oregon black truffles, Oregon black truffles. Черния орегонски трюфел много е вкусен, хъпнете си ви. The number one truffles in world. Номер едно в света е най-хубавия, е черния орегонски трюфел. Ето тая кучка, дето виждате, тя може да го извади. В USA, в Америка, в САЩ, в Америка, the best, the най-добрия, the Oregon truffles, glory, glory, glory of Oregon black truffles, glory of Oregon black truffles, glory of Oregon black truffles, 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 oh yeah!